видите, приятели, аз съм Вики и днес ще ви покажа моите коледни неща. Виждате до мен е моята уха. Не съм им красива, много добре. Но е грозно. Гирляндите не съм ги сложила правилно. Мая ще ми помогне после. Защото ги слагам криви и ги... И това е първото коледно нещо. Ухата е коледно. Първото коледно нещо е тази снежинка. Имам още. А и сега ще ви ги покажа. Не мога да ги покажа, защото не ги набирам. Малко премести. Ело хапа. Телефон. Може да се жда. Ето е снежинката и тя е с блестерто. И е тук. Може да се закачи. И ето тук. Може да се закачи. Ето този малък снежен човек. Той е много сладък, меки. Много е мек. И в друг клип ще ви покажа пак тези неща и ще ви покажа едно, ще ви разкажа за едно много яко нещо, което ще се случи чак в петък. Утре четвърта коста. Утре ще ви разкажа в другия клип. Да, вижте, много яко. Шапка. Ето ги ръчичките, те са микички. И шапката е малко странна. Шапката е малко странна. Има кунчи деца. Да. Другото нещо е дядо Коледа. Той ми е от Джъмбо. Ето го. Ето го, той ми е от Джъмбо. Много яко. Много ми харесва. Ето тук се закачвам. Ето така. Тук има висока. Ето много кръка. Тъжината. Много е яко според мен. Той е седнал и той няма крака, просто съм залепени по души, ничето няма. Крака само тяло има, защото само тяло има. О, да. И това е просто черна пластмаса. Така просто на ръцете пак. Да. И шапката е пълна с пълка. Вижте, тук е си шарка. Да, много ми харесва. Да. Много ми харесва. Друг нещо в тази сега. Има едни играчки. И в тази куча има още неща. И да. Така. Има ето такива. Чакайте, сега ще го затворя и ще ви покажа. Ето. Много са яки според мен. Те са дървени човечета. Вижте. Много са яки. Ще ви покажа едно по-едно. Това си шапчица, искам да я пасли на нас предки. А чакайте. Вот тук има еднакви неща, затова. Които са еднакви, няма да ги показвам, защото. Еднакви. Ето. Ангелче. Обувник. Такъв образ с някакво агълче.
ангелче, да, это колокольчик, после его некого человечества тишина, спасительная шина, твоя спасительная шина, и вдруг ты на человече, это Карл Кун. Да. Это другое нечто с эти лампочки, эти спецназовки, эти лампочки. После этого она прямо тут, как у нас пасла лампа, но и гуляма. Ну, давай покажу. Тук, пище, вообще. Ты видишь, как светит? Так. Не ем ничто. Има още неща. После скорости. Да. Вот и сега. Нещата според мен, защото ние сме купували. Не е такива. И така тя се. Да, сега малко ще ви оправя ухата, защото. Защото дали ви казах го. Като започваме клипа, че моята уха не е много красива и да. Защо го изкараш това? Да, пада топки. Защото има как да се затвори. И ту вижте каква е. Тук виж, и другата и тя ти падна. Да, сега ще сложа топките. Горе някъде виж топката. Да, те са черни, червени, златни и бе. Да. Много са яки. Така, ето, сега ще ви покажа, какво има петта с кутия. Пак това са ти ме нещо. Ау, откликвам се, ударим се. Ох, чуйте. Има. Ева е по-сърва. Топки. Да. Ето ги какво са човете. Ето ги цветовете, те са четири. Черна, бяла, сребърна и червена. Да, после идват гирляндите. А после подаръчетата. Просто за ми дарила много са леки. Те са. Да. Ай, любимите ми неща. Утре ще ги палим. Нищо, че още не е наближил Коледа. След тези пръчици. Те се казват, ето видите как бяха. Това е цветен огън. Ето. Ако можете да прочетете, пише цветен огън. Да. Вижте сега, ще изкажем такива. Те са общо колко бяха. Ще забравя. Ние имаме много. Да. Много от джамбо. Пиш колко.
Ну, слушайте, смотри, ну. И тук се пали, то докато не изгори до тук. Тук не знам. Ну, е яко. Тук са пък пръсти, утре ще запалим някакво, защото да, наближава Коледа и трябва да се запалят, трябва да се запалят. Да, сега мога да ми... Не. Да, това беше от мен. Вики, подпишете се на канал. Та зелената топка каква е? Много